Какво става, хора? Аз съм Стелър и днес нямаме съвсем за в България Крафт. Да, защо? Значи, това ще бъде качено, нали? Това е качено в моя канал, но просто вие знаете, че програмите ми са бъгнати и той им прави услугата да снима вместо мене, т.е. да снимам мен. И така, сега ще ви представим този сервер, в който сме доста развитие. И да, почнахте и това Home, който този глупак смята да грифа. И така, ела така. Ела. Вижте тук. Това е LARP SMS, мисля. Може да си четите. Да, LARP SMS, някой но той музикам отпадъчен LARP. Да, обаче тук има фри неща. Има много фри неща. Тъпо зомби, чакай да го убия. Да, които нали ще влезете и ще разгледате, ще дадем IP, ще разгледате всичко. Така има диаманти и методи. На почти всеки LARP има нещо, което е фри. Днес сме разочаровани, защото махнаха фри легендарките. Ади бе! И да. Тут нещо чупи тук. На ютубер, боже господи. Тук като сбъркаш команда, пише няма такава команда, бро. Да, опа. Искам да снимам с теб. И така сега ще отидем на някои ларпове. Така както видяхте, това е ларп фри. Ларп да им покажем там. Ларп АФК, ларп банк, аз просто съм го виждал това едно. Идвай на ларп по. О, има ларп банка, много. Чакай да се взема само парите. О, тук е ларп шопа. Така, ларп ПВП. Извинете, обаче малко съм болен. Аз не съм. Така, това е кошче, тук има малко, тук има фри айрон сетове, тук има супа и айрон мечове, въпреки че има такова. Аз няма стигам долу. Между другото, FF1 BG не е реал, той е хостера, не е реал. Така, явно... тук имам няколко фул неща, не са много, имам стагнати ползвати преди малко от евента. Иван е тъпа, аз е. Чакай сега, Warp Jump има фри такова. Вижте какво имам. Така има фри спидки. Така. Как се иде? Тъпа е майка ти. На това, дай пак. На Warpaint Farm има фри мечове и може да се енчантват с Smite 5. Моят меч сега е Unbreaking Technical Bug 2 и там някакви други енчанти. Да, ако можех да вляза, ще е добре. Така, това е моят хоум. Да, точно. Някъде виждате. Да. Беше наша, ма тя направи резиденция. Не, никога не е бил наш, аз го построих. Всичко вътре е. Да, ма аз ще хайте ми. Да бе, човек, да бе. Ти беше този дед го джайлнаха на евента, защото се държеше грубо. Сега, кой ме пука? Ей! Че ме гледна. Има само фулсите. Тук юзерите имат команда Fly. Това е якото. Да, имат този Fly. кирливия хоум. Махни бе, бълъ грозно. И също са бълъ. Fuck you. Така. Тук се остава фулките, които хванах от евента. Ники са много. И така, сервер е мега як, виждайте. В момента няма кой знае колко хора, но пак са нещо. Ела на Warpshop. Добре. И там има фри неща. Да. Някой ме е писал и сега не мога да го видя. Малко. Омага. Не. Так. И за малко. И така пак сме тук. Тук няма смисъл да ги гледате. Тук има фри глупости. Да, фри.
не са точно глупости, но доста си неща, с които можете да си построите хоум, нали... Едно Кога има Free Soul Sand? Едно от яките неща е Warp Mine. Warp Mine, да, това е много як майн. Много як Warp, с който запускаме. Има дъма кирки. Free. Тук се има някакво. По-надолу има и други руди, само Iron няма. Но мога да ви, ако искате Iron, мога да ви заведа на Те сега ще ги убия. Безплатно. Що го пиш човека, Идва, тук има някакъв диамант. Ела да го пръснеш то. Какъв е? Диамантен. Его. Мамо! Убима. Нали, падни, бутуш. Тук е тежко, ти взема, дали ще ме кажеш нещо? Загубих си малко част от айтемите. Чао, бутуш. Не, всъщност се загубих всичко. Нищо не ме бе. Така. Най-ръдника беше с мен. Надявам се да не съм мраза. Съжалявам, че летам просто. Не съм умряла, пати. Така. Това е Warp Enchant, Warp Food. Други варпове. Warp Plot. Още не сходам. Plot. Да, Иване, внимай да не свърши сам клипа, тъй като... Да слушам. Welcome to Plot ми хом, Plot ми клаем. И хора, скоро ще обработваме с Sony Vegas, защото, да. Днес си изтеглих Pro 10, защото Pro 9 ми се бъгна. Pro 12 не можах се изтегля. И да, и сега се уча, днеска се научих да работя с Pro 10. Майка, тук не мога да ходам да го бия. Имам глава на нищо. Яко. Да, за тук тъпото е, че не ги въглави. Флай, опа. Да, обаче яката е, че имам Fly, Warp Mine, което е невероятно много Fly, обаче тъпото. И на евенти дават фул неща, значи сега ще ви кажа какви са. Никакви евенти за следващия месец. Да, сигурно. Значи мечовете са Unbreaking 3, Smite 5, Sharpness 5, Knockback 2, Bane of Иван Шилукай, Стайлър, Looting 3, Fire Aspect 2. Пък броните са, чакайте да намеря някаква броня. Чакай, сега ще им покажа. Да, той ще ви покаже. Тък му го намерих. Ето ги броните. Prediction 4, Unbreaking 3, Prediction 4, Feeder Feeling 4, Blast Protection 4, Projector Protection 4, Reparation 3, Aqua Affinity 1, Turn 3. Това е такова. И тук може да се чампне вече. Ей, ко става, бе? Ще чак да излеча в дупката, в пипито. Аз не знам да ги трепя. Ау. Машина. По-вони, Бай. Трябва да включваме клипа след малко. Не, нищо. И то сервер не ме играе, просто влизайте. Ние само тук играем, в смисъл... Да, и аз килнах един. Да. И той Стайлър се садва постоянно. Точно, Стайлър се садва. Вчера кой се садна? Ти. Пак ли забрай? Че ти беше този, дето псуваш, защото го джалнаха на евента, дето... Сега подробности. Това не е сад. А какво е? Ти са садна и напсува и излезе. Не, и съм излязъл, баннаха ма. Напсува ги, защото джалнаха и те та баннаха. Благодарение на мен си анджал. Точно, благодарение на тебе. Да, щяха да анджалнат сега по този време, даже по-късно, защото беше джалнат за един ден. Голям прас. Без меня ще влям да бях джалнат. Защото джала някакво се прави. Защото си сладер. Не, аре, тебата джалнат. Да, мокни. Тебата джалнат някъде. Ще има IP в описанието. Да, ако не забравя. И смятаме това да е края на епизода, защото няма какво повече да кажем. Ще правим епизоди тук, често. И абонирайте се, ако клипът ви е харесал, давайте thumbs up и чао. Чао.